Μάχε. Я не волю, Жуся. Волю. Видно, дедно, дедно, деда. Да. Да си ти прозревая руки, женка. Тебе е хладно. А не да е хладно, мили. А я ти отпред юта. Спас съм кокею. А как да ме прозревеш? А я имам също разрез. И вера ми е по-ново носица, бомба моча. Хоти ти прави, зле коня. Я ти прави. Сега си плаща. Сега си плаща. А що би да ми е плаща? Ааа. Що си ти не плаща?